Убийство на хора. Това е ДС. По принцип, всички ние, които озвучаваме аудиокниги, основната ни цел е да може повече хора да се докоснат до самото произведение. В случая, аз все пак съм живял в това време. Вярно, че съм бил малък, бил съм ученик, но съм чувал препоръки от по-възрастни хора. Не дей да ходиш там или внимавай какво говориш, защото има едни хора, които те подслушват и ще кажат на едно друго място какво си казал срещу властта или срещу начина на живот в България и това няма да е добре за твоето бъдеще. В случая имам шанса да висок глас да споделя за това време и особено за вас, младите, да се запознаете с него, защото трябва да знаеме лошите страни на живота от нашето минало, за да ги разпознаваме в нашето ежедневие днес. Ами, уви, за съжаление, да. За съжаление, да, защото първо в тези демократични промени, които се направиха, не се направиха важни стъпки. Т.е. така наречената лустрация, т.е. осветяване на тези хора, които са служили в тази политическа полиция, както я нарича Бранев, ДС. Не се осветлиха, те се скриха, създадоха поколения, тези поколения вероятно също работят по техният модел, така че за съжаление го има. А понеже ДС и тази политическа полиция мотивира ниските страсти човешки, това да предадеш, да лъжеш, да завиждаш, да злобееш по нечий адрес. Те са част от човек. И, за съжаление, когато им дадеш поле за изява и ги засадиш, те ще растат. За съжаление, смятам, че ги има и днес. Достоинството и да живееш с достоинство днес е също много трудно. Има си своите други провокации. И аз съжалявам и на много места го казвам така с открито сърце, без да се притеснявам, че голяма част от моите колеги, например, защото социално ние сме недостатъчно добре. Икономически сме много зле нашата професия. Но само и само за да оцелееш и за да изкараш някакви пари, за да се прехранваш, не е редно да правиш компромис с професията си. Не я принизявай до такава степен, че ти вече не знаеш това изкуство ли или не е изкуство. Така че е много трудно днес да бъдеш и да живееш достойно. Трябва да си познаваме историята и особено мрачните страни, защото злото идва по различни причини. И по-скоро трябва да познаваме лошите страни от нашата история, за да ги разпознаваме днес и да не допускаме, да се опитваме да ги стопираме. Например, изкуството е много способно да прави това нещо и то чрез средствата на изкуството. Аз играя един музикален спектакъл за Емил Димитров и в историята, която разказваме на артиста Емил, разказваме и онзи момент, който той се връща като световна звезда. Франция му казва: остани, във Франция стани наша звезда. Той казва: не, аз се прибирам в България. Прибира се в България, забраняват му моя страна, моя България, защото била песен на родоотстъпниците, на емигрантите. Забраняват му ако си дал, защото започва: ако си дал трошица хляб на гладния. В социализма няма гладни. По този начин младият зрител в салона научава за времето, за онзи строй социализма. Но ето, чрез средствата на изкуството, чрез този емоционален спектакъл, приказка за живота на Емил Димитров. Каня на 30 юни в София, театър от Сам канала. Играем "На нея с обич" Емил Димитров.